Тук сме в Унгария. От Сърбия към Унгария, като влизате от сръбската граница, значи минаваш първия пункт сръбския, после унгарския. Много хора сигурно го знаете, може би няма смисъл да го разказвам. Изключително много лъжат в Унгария с продажбите на винетки, че точно като миниш граничния пункт унгарския от Сърбия към Унгария има към 5-6 някъде бараки такива и продават винетки. Най-добрият вариант да си поръчате онлайн, понеже там на тия бараки страшно много лъжат. Винаги аз ги знам преди няма фашистите от Украина да убият баща ми, са минали оттам с буса и са ми искали по 60 евро за 60 няколко евро за винетка, нали, за бусче такова с 9 човека. А сега съм с обикновен автомобил и ми иска 30 евро, 28-29 евро, а винетката струва 19. Толкова много лъжат и при положение, че това са някой ги узаконил и им дал там право да стоят, да имат бараки направени там, павилиончета и да продават винетки. Тая буквално при първата се отказа, втората ми взе талон, ела, аз се питам колко струва, нали, винетката за обикновен автомобил. Дай напред да видим най-напред и тогава ще кажа. Тая напечата винетката, ама ти вече сме я напечатали, трябва да я плащаш. Такива, значи мошенници са 28 евро. 10 евро са ме излъгали, при положение, че винетката прави 18-19 евро. Такива измамници, просто не знам защо. Унгарската държава и при предишното правителство пак те беше. Унгарското пак лъжаха, мамиха и при сегашното пак. Нямат ли някакъв контрол там да контролират тия измамници, да ги затворят тия павилиони и да турят някакви хора, които са коректни, не мамят хората, не лъжат те нататък. Че дори в евро да плащаш, като съм дал 28 евро, тя трябва да ми даде касова бележка, като съм дал 28 евро, не да ми пише тук 6800 форента. Ето, 6800 форента за винетка, това са около 18-19 евро. Не да ме лъжи тук да ме взима по 30 евро. Тук ще излъжа, там ще излъжа, или Евросъюзи. На всяка крачка гледа някой да те измами. Така, просто отврат. Цяло напред цяло страшна жега, 35 градуса в Унгария. Ужас и задръстване. Голямо задръстване, видите. Какво става, Какво става задръстване. Ти от 4 часа задръстване може да минеш от коли, от това. Какво е станало, катастрофа или какво, не знам. Някои хора им става сигурно са изморени и лошо от жегата и там отбиват страни с влекачите. Какво правят хората? Е просто ужас в Унгария. Тия бивши социалистически държави, като Чехия, там, Унгария, просто ужас. Сърбия нямаше никакви проблеми. Нормално. Наистина пак беше горещо, но нямаше такива проблеми. Такива голяма шопарщина. Това е ужас. И така. Какво ще правим нататък след малко? Чакаме още да се захлади. Ще дано да се махне това задръстване, тази опашка огромно, от 5-6 км или 7. От 12 часа сега е колко? Сега е 4:10, 4:06 и няма врачи. Тия влекачи извират, какво става. Маля, ужас, просто ужас, тия камиони. Отврат. И така.